дошли в моя канал. Днес ще играем Roblox. Пиши. И ще играем в пиши. Моя приятел Милен ме накара, ви го знаете. Вече участва в много видеа почти. И ще се състезаваме, като който вземе по-добра риба, който вземе как да ви го обясня? В смисъл по-голям килограмова риба, той печели. И нямаме право да ходим някъде друга, да имам право само от тук. Той на другия мост, аз на този. И пък аз на другия, той на този. Сега делата от тук остава ли? Да, давайте. И да започваме. Без да казваме хора. Добре. Най-накрая, когато ще не спре видеоклипа, тогава ще кажем колко ни е най-силното. Да. Клипчето няма да е толкова дълго, защото все пак не е първа част. Има някакъв евент. Не знам, аз гледам за хубава риба, защото я почвам за първи пъти. Аз не се пуснах. Amazing! Аз съм на този мост. Хора, пишете долу в коментарите хаштаг Румен или хаштаг Милен. И нещо? Не. Ама все пак може да се кажем най-силната риба, който те помоли или... Не, в края. Всичко в края. Ако искаш да я се мести на друг остров, искаш ли? Не, тук. Всичко тук. Как всичко тук? Аре поне в океана. Брат, тук всичко, защото поне... Те все пак не е първа част. И... Брат, стига. Милене, нямаш право, Милене. А батко, аз съм пред тебе. Ами завижда. Брат, аз се представям, че имаш нещо хубаво, си принца. Даже аз нали предлагам си продава всичките работи. Не, брат, аз си спуснах рибата. What the fuck? Amazing! Перфект. Чакай, аз да съм махмут тук, защото Добре, тази ще се сладка опитам един трик, ама трябва да фана Amazing или перфект. Добре. Да ме хванеш мене. Така, хора. Аз ще умра. И Милене, да ти кажа, който умре, трябва да се предаде нещата. Някой има джойна. Плиз. Нещо. Зато и аз гледам да не умра. Може ли поне да отидеме на друг остров, защото, брат, тук няма нещо хубаво да спечелим. Знам, зато и ти казвам тук, за първа част да ни е по-трудно. Ама тази вечер 2 части ли ще правим ли? Не. Ако не може. Горе това е хубаво нещо. Проблема е, че не е толкова с килограма, ама поне ме за индекс. Amazing!
И гуд? Ако може някои хора, ако играе да ми даде нещо, или пък на Милен. А те някак да ти дадат, защото ти си левел, кой си 14. Нека се вдигна левел. Ясно ли ще дам? Сега стои, бе. Перфект. Ама, то с левел 26. Не, брат, аз заради те си спусна той. Брат, махнете се от тука. Не, брат, заради приятелите ти не мога нищо да хвана Те хубаво. са моите приятели, лъжец. Оп. Ти от лайфа, бе. Не, аз не съм вкарвал така. А балон е от другия, бе. Оня се казваш Божидар. А сега, ако ми го развалиш, ще те преби. Да. Хора, защо? Да, нещо хубавичко. Нещо хубаво. Перфект, брат. Перфект. Сега. Аз постоянно се го правя на перфект. И аз почти. Amazing. Мале. Защо и за мен тук ви дадат ако сме хубави работи? Днеска, не знаеш, що с Христо. Ай, Христо ли ще играе с нас? Не, бе, Христо извади тук една саба, брат, от редките. Мале. Крит. Аре, бе, нещо хубаво. Добро. Тос на бой ми скача. Брат, на Тос ме е дал нещо хубаво, ама той се филмира. Филмира се. Нищо хубаво не ми дава, бе. Ами хора, нищо хубаво не ми дава. Перфект. Не гледай зад се. Не видя, не. Не. Не гледай. Клипа хора ще бъде около 20 минути сигурно. Да, дълго. Перфект. И хора, ти вече го забрах да го кажа. Който загуби си продава всички неща. Таман по-хубаво. Ко? Таман е по-добре. Да. Поне ще се изкара пари. Перфект. Хора, молете се, Поне молете се. ако може, я погледни към мене еса. Amazing. Я погледни. Моля се, погледни. Добре, хора, автоматично губим. Колко? Ай, кажи колко килограма. Не. 4-2.
4-2. Аха. Добре, и аз ако изкарам нещо хубаво, ти казвам те. Перфект. Абе, аз ще пробвам тази тактика. О. Колко каза, че прави? 4-2. Да, той не е честно. Бах ти късмета. Поне фанах някакъв крокодил. И аз създам кой. И аз ако имам обаче голд и той ми прави 4-2. Поне и добре, че не знаеш. Поне ти ми го даде. Ракуна. Брат, аз няма да играя, че сигурно колко килограма ти дава. Добре, 60 кила. 60 килограма? Абе, не и по-малкото от килограм. Аз да идвам тук, че ще умра. Сам гранативица искам върху му. Милене, бихта. Що? 4 и 5. Браво. Много току-що ми се падна 6 килограма. Няма да играя. Добре, аз съм на ето аз съм моето. Ей тук малкото. Хора, пишете хаштаг Румен само. И тук може да бъде. Само на този остров ли можем? Да. Добре, значи мога да се ходя където си искам, обаче да съм си на острова. Да не избягаш? Не, ако искаш, ама не ти го препоръчвам, защото ще вземеш по-хубави работи от мене. Аз не искам това. Така, грамотивица го удари. Килограма е 5. Перфект! Пак грамотевица го удари. 3 килограма и 9. Да. Ама аз се цели без лъжа. Ако искаш, ще скажете докато е място. Ела, да докарам това. Добре. Да имаш нещо по-хубаво от моя. Найлонова турбичка. Да, добра тата. Коя е врата? Коя е врата? На Даяна. Ела, къде си? Аз спрям да... Къде си, бе? На моето си място. Къде на твоето, бе? Пак е на острова, ако искаш вервай. Даже ти ще покажа клипа. Балерина капучина. Мамо? На, пази ми телефона от Даяна. Чакай сам да извадя това. Те тръгва теста. Не ми каза, че ти си тук. Не ми каза, че ти си тук. Тук ли си?
тук ли си? Аля, Хора, за сега нищо хубаво, само 4 килограма имаме. И 5. Ага. Ела поне да те закарам на моето място. заема. На. Искаш да те закарам на моето място, дай ли? Че, че, че. Хо, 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 хо. Че, че, че. Барелина. Барелина капусина. Мамо, кажи къде? До вратата на Даяна. Е така е, квадратно. Добре. Добре, опа, опа, така, катеря се. Няма! Катеря се. Аре, бе, Хора, за малко, катеря се. хора, за малко може да ми бъгне интернета. Катерим се от тук, така, така, така. Ето ми го мястото. Опа, ето го. Аре! Искаш да ти покажа моето място, да ли? Не. Ама аз твоето го знам. Знам. Перфект. Зад вратата на Иванова трубичка. Там на пътре. Отсреща бе, мамо. Ходи да приемеш бъбе отстрани до бетона. Синия бетон. Ама ти за коя врата? Ти ми казваш... Дай до вратата на Даяна. Вие да приемеш, мамо. Перфект. Хора, майка му занимава, остава. Имаме още много малко време. Добре, добре, ама аз съм... Какво беше колко килограма? Имам риба, колко килограма? И на найлонова турбичка. Имам 4,2. И колко килограма каза 14-ната? 4,4. Браво. Да, ако гледам тук по-хубавото, моето нещо. Постоянно се пада, се приема. Айде 6 килограма идва. И се Чуй ли? Да? Паднаха неща и сега ще го взема. Няма, ти си с телефона ти не можеш. Перфект. Айде, айде. Бебе, дали ще победиш, но моето най-силно е 6 килограма. Даян. Мамо. Мамо. Ми нещо е 6 килограма и две, не то знам дали ще маме. Какви 106 килограма, бе? 6 килограма и две. Да, аз нямам шанс, брат. Даже те го докарам да го видиш. И така. Бах, че късметлията си. Нещо хубаво и... Не.
чакай, че брат, вече ми става жално за тези гифнати за 6 кг. Не. Който... Не, бе. Ами, я ми дай телефона. Къде да? Ама си пак аз пак да бия, защото аз съм с 4 кг и 2. Нищо. Те сега точно ми беше ми се паднало 6 кг. Още едно. Ето сега още едно 6 кг и 4. Стоп! Това е последното вадене. Дай. Кое ти е най-голямото? Чакай сега ще кажа. Колко килограм? Чакай да го извадя. Колко килограм е? Ето го. Чакай, че го... Ох, пак умайнах, чакай. 6 килограма е, че. Моето е 7 килограма. През цялото време такери. Хора, ето вижте. Да, но аз бях умрял и съм се ги селнал. Обаче, едното ми беше 14 кг. Виж, гифтвам ти го, виж, че не те лъжа. Вземи го. Благодаря. Чао. Дай ти го върна да си направиш пари. Добре, чай съм да спра. Нямам късмеща. Добре, ама дай да ти дам нещо. Колко пари имаш? 6,38. Дай. И той ще стане работа. Вземи си го. Взимах си го. Аз съм... Хора, той беше от нас. В първа част аз съм победител, втората част ще бъдем на Лава Байрана. И чао!